Гърция 6 бременни жени е имало сред израелските туристки и нито една от тях не е пострадала. Нормална обстановката на летище София към този момент. По-рано тази сутрин пътуващи граждани недоволстваха от засилените мерки за сигурност, предприяти след вчерашния атентат на бургаското летище Сарафово. Репортаж на Добрина Карамболова. Достъпът за посрещащи и изпращащи лица е забранен. В летището се допускат единствено пътуващи и то само срещу представяне на билета за предстоящия полет и документ за самоличност. Охраняемата зона на терминал 2 на аерогара София е разширена. Коли до входовете на летището не се допускат. Това принуди пътуващите граждани да мъкнат багажа си повече от 100 метра и остро да критикуват. Смятам, че е много голямо излагане по чужденците. Това не са мерки за сигурност, това е излагация. Това, което ви разбира сега, какви са тези мерки, които според вас са да правят някаква проверка и да отпускат колите? Има чужденци с много багаж, как ще ги карат толкова метри да вървят пеша? Какво пречи да пускат колите до входа? Всяка една държава е подотива. Те станаха във Франция, в Япония, в Англия, навсякъде. Държави, които са по-организирани от нашите, какво ли остават? Съветът към всички, на които им предстои полет, е да се явяват на летищата най-малко 2 часа по-рано. Аерогарите в София, Варна и Бургас ще предоставят актуална информация както на гише, така и на интернет сайтовете си. За сега не е ясно до кога ще важат въведените мерки. За новините Добрина Карамболова. Повишени са мерките за сигурност на летище Пловдив. Директорът на летището Дойчин Ангелов съобщи, че е разширена зоната за охрана. Под специално наблюдение е поставен паркингът. До момента няма пренасочени полети от други летища към Пловдив. От снощи беше въведена засилена полицейска охрана и на обекти на еврейската общност в Пловдив, синагогата и центъра Шалом. Под охрана са и хотели в областта, където има настанени израелски туристи. С минута мълчание парламентът почете паметта на жертвите на атентата на летище Сарафово. В началото на пленарния ден народните представители гласуваха снемането на депутатски имунитет на колегата им от ГЕРБ Димитър Аврамов. Подробности от репортера Даниел Линков. След извънредно заседание на Председателския съвет тази сутрин представители на всички парламентарни групи са сформирали работна група, която да изготви проекта на декларация, осъждаща терористичния акт на летище Бургас. Това обяви председателят на парламента Цветка Цачева в началото на заседанието. След почивката в 11 часа парламентът ще обяви и гласува декларацията. Парламентът прекрати и пълномощията на народния представител Димитър Аврамов от ГЕРБ във връзка с полученото от него заявление с искане за предсрочно прекратяване на пълномощията му като народен представител. За гласуваха 125 депутати, против 3 се въздържаха. Припомням, че депутатът Димитър Аврамов бе задържан във вторник вечерта по подозрение за търговия с влияние. Според прокуратурата Аврамов е взел 100 000 лева. Прилича близо 9 милиона човека.